Здравейте, от град Петрич, Иван се казвам. Работих към една петричка фирма, Екстранс, и видях за какво става въпрос. Реших да си взема бус, за мене си да работя от Екстранс. Хората са много точни, имат много работа, извънредно много работа и са много коректни. Заповядайте, пробвайте и вие. Здравейте, от град Петрич, Иван се казвам. Работих към една петричка фирма, Екстранс, и видях за какво става въпрос. Реших да си взема бус, за мене си да работя от Екстранс. Хората са много точни, имат много работа, извънредно много работа и са много коректни. Заповядайте, пробвайте и вие.